Докато гледате това видео, някъде има човек, който се прибира от работа, сяда на дивана и пуска телевизора. Този същия човек може в ежедневието да не крещи на абсолютно никого, но в следващите няколко часа ще бъде яростен на отбора, който гледа по телевизията и ще се радва на всеки вкаран гол, сякаш той самият го е направил. На следващата сутрин ще осъзнае, че вероятно е похарчил пари, които не е очаквал да похарчи и ще се чувства доста емоционално изцеден. И то без да подозира защо. Естествено, за това поведение си има много конкретни причини и основната е, че световното по футбол е най-успешното спортно събитие в цял свят и определено е най-доброто за реклама. Особено когато рекламата е насочена към футболни фенове. В днешното видео ще поговорим за това как световното продава толкова успешно и защо феновете са възможно най-добрата аудитория, на която да продаваш. Малък въпрос за начало. Защо на улицата със сигурност няма да кажем на даден непознат, че е наш брат, но когато сме в стадиона, дори случайният грузинец в тълпата може да се окаже най-близкия ни човек. Има един много специфичен отговор на това. Разбира се, хората имат вродена нужда да принадлежат към дадена група. Тази нужда е толкова дълбока, че всъщност можем да създадем група във всяка една ситуация. Има един много интересен експеримент, в който шепа непознати са разделени на две. Група А и група Б. Между двете групи няма никакви различия, освен че едните се наричат А другите Б. И въпреки това отнема само около 5 минути едната група да харесва повече своите и да ненавижда останалите. Досещате се, че във футбола тези различия и дори поляризация се получават на съвсем друго ниво. Особено когато имаш конкретен футболен клуб, към който усещаш някаква принадлежност, имате си лична история, лични моменти, футболисти, техните семейства дори. И най-вече едно нещо, което е задължително във формулата за принадлежност. Това, разбира се, е общият враг. Това е един от основните принципи при мобилизация на тълпа. И той се прилага не само при футболните агитки, ами при всички типове фенове, при които чувството за принадлежност е основополагащо за успеха на бранда. Така, например, със сигурност си спомняте или поне сте чували за разделението East Coast и West Coast. Формулата, разбира се прилага най-често и в политиката и тя предлага перфектните условия за сформиране на успешна общност и активиране на племенен инстинкт. Инстинкта на племето е точно този, който ни кара да се чувстваме като победители, когато групата печели, дори ако ние самите не участваме в успеха на групата. Социолозите дори имат название за това състояние, в което, когато сме на стадион, сред хиляди други хора, които крещят в един глас, започваме да се чувстваме някак приятно. Сякаш сме част от нещо по-голямо. Това е така наречената колективна еуфория. И може би ще ви е интересно да научите, че е същият механизъм, който се отключва и при големи религиозни церемонии. Темата е доста дълбока, психологията на тълпите е още по-интересна. Това, което трябва да разберете за това видео е, че именно психологията на тълпите е нещото, което се изучава задължително от всеки маркетинг експерт. Защото тълпите са нещо, което задължително трябва да умееш да управляваш и на моменти могат да бъдат по-лесни за манипулация от индивидуалните личности. Идеята е, че когато човек влезе в тълпа, той губи част от индивидуалното си мислене и съответно има доста повече предпоставки по-лесно да бъде убеден в нещо и най-вече да бъде накаран да закупи нещо. Има конкретни характеристики, които перфектно описват и обобщават тълпата. Например, импулсивност. Тълпата реагира моментално, без обмисляне. Раздразнителност. Малък стимул предизвиква голяма реакция. Неспособност за обмисляне. Критичното мислене е потиснато, емоциите доминират над интелекта и уеднаквяване на мненията, дори ако индивидите идват от различни среди. Има и 3 механизма, чрез които тълпата става манипулируема. Първото е емоционалното заразяване. Чувствата се разпространяват в тълпата като инфекциозни болести. Колкото повече хора реагират по даден начин, толкова повече следващите ще реагират по същия начин. Второто нещо е престижа. В тълпите хората уважават авторитети, без да ги поставят под въпрос. Затова, освен да следват конкретни футболни легенди, тълпите са склонни и да следват своите лидери. Важни са и мегафони или добри оратори, които имат точно такава мощ. Третото е свързано с внушението. Тълпата приема идеи без критическа преценка. Идея, която индивидуално би била отхвърлена, в тълпа се приема за истина. И ето как имаме всички нужни предпоставки за желаното от брандовете поведение. През 1994 година 2 учени от Държавния университет на Джорджия правят един много странен експеримент. Решават да измерят какво се случва биологично с феновете по време на матч. За целта взимат фенове на Бразилия и на Италия. И както се досещате, става въпрос за финала на световното през 1994-та, която, знаете, е легендарна и за България. Преди матча учените им взимат проби от слюнка. След матча отново. Измерват тестостерона, хормона, който се освобождава при конкуренция и при борба за статус.
Резултатите са следните. При феновете на Бразилия, победителите, тестостерона се повишава с 20%. При феновете на Италия, които са губещите, тестостерона пада с 20%. Тоест, тялото им буквално реагира сякаш те самите са били на терена. И 20% със сигурност са доста голяма цифра. Това горе-долу е повишението, което изпитват самите спортисти. Реално феновете по трибуните получават същите тези хормонални инжекции и то само докато гледат. Друго интересно наблюдение гласи, че след победа феновете са склонни да носят до цели 2 пъти повече дрехи на любимия отбор, отколкото след загуба. Единствената разлика в това какво и дали ще облекат дадената фанелка, например, е свързана с това какъв е резултата на матча, в който самите те дори не са играли. Същите, разбира се, са по-склонни след победа да кажат ние спечелихме, а след загуба те загубиха. И ето защо това е много важно за маркетинга. Защото точно сега, докато гледате това видео, оригиналната тениска на американския национален отбор за световното струва около $155. А ако искаме модел с име и номер, цената стига до $235. Реалната производствена цена на същите тези продукти, според B2B пазара в Китай, където се произвеждат идентични тениски за други клиенти, е между $4,80 и $9,80 на брой. Маржа е поне 1500%. И въпреки това, никой не се оплаква. Защо? Защото никой не купува тениската. Хората купуват доказателството, че са били част от този конкретен момент и самата принадлежност към отбора. Един вид аз нося тениска на победителите, т.е. аз самия съм победител. А пък след първата победа на САЩ срещу Парагвай тази година, цените на следващите им мачове на препродажба скочиха с 68% за един ден. Причината е, че хората искат да са там, когато ние побеждаваме. И това прави още по-важно как се движи твоята група по време на мачовете. Сега да поговорим и за може би най-големия скандал около световното, а именно паузите за хидратация. Ако гледате мачовете тази година, вероятно сте забелязали нещо странно. На всеки мач имаме една около 3-минутна пауза. Пауза, която официално се нарича пауза за хидратация, но според мнозина е просто метод да се вкарат още реклами по време на играта. Мнозина играчи протестират срещу тази пауза, а дори някои треньори твърдят, че това разфокусира екипите и всъщност отборите започват да правят грешки. Някои коментатори дори забелязват тенденция, при която динамиката на терена се обръща именно след този момент на пауза. Тези паузи се случват и на стадиони, които са изцяло климатизирани, като Ванкувър или Далас, на стадиони, на които температурата вътре е 22 градуса, т.е. няма никаква причина да има подобна пауза. Каква е сметката и изгодата от това нещо? Fox телевизията, която има правата за САЩ, продава 30-секундни реклами по време на тези паузи. Цената е от $200,000 за обикновен матч до $750,000 за матч на САЩ. Wall Street Journal изчислява, че Fox ще спечели около $250 милиона само от тези паузи. Това всъщност са половината от парите, които изобщо са платили на FIFA за правата за излъчване. Като направим паралел с историята, която ви споделих за тестостерона, имаме прилив на адреналин, на кортизол и всичко това е скочило точно около полувремето. Или точно когато идват нуждата за тази пауза, за хидратация. Именно този момент драмата е в своя пик, в нас бушуват различни хормони, свръхемоционални сме и максимално нерационални и изведнъж виждаме реклама. Реклама, например, за нов автомобил. Може да бъде и реклама за нова застраховка, която ме кара да се замисля дали няма да ми се случи нещо лошо и е нужно да се застраховам. Или просто нещо, което да ме накара да отскоча до магазина и да си купя нещо за бързо хапване. Точно тези минути са времето, за което рекламодателите надават толкова много. Те са толкова ценни не просто защото има много гледаемост, а защото всички са на една честота. Иначе резултатът е общо около 10 часа допълнително време в реклами за целия турнир. Това е нещо като да добавиш още един турнир към дадения турнир, само за реклами. Разбира се, няма как да не споменем и билетите. Тази история всъщност е стигнала дори до американските прокурори. За първи път в историята на световното FIFA използват динамичното ценообразуване така широко. Това е алгоритъм, който променя цената на билета според търсенето. Билетите за финала на 19 юли в Ню Джерси са с първоначална цена за най-скъпите места около $6,730. За сравнение, същите места в Катар през 2022 са около $1,600. После, през април, цената скача на $10,990 за същия билет. А на сайта за препродажби на FIFA, да, FIFA си има собствен сайт за препродажби, на който взима
30% такса, има билети обявени за $2 милиона за един билет. В обикновен групов мач в Лос-Анджелес най-евтиният билет е $1040. FIFA рекламира, че има билети по $60, но те са по-малко от 10% от наличните. Прокурорите на Ню Йорк и Ню Джерси започнаха официално разследване срещу FIFA точно за тази практика. Но FIFA не отстъпва, защото алгоритъма работи. И със всеки следващ ден и наближаване на финалите, билетите поскъпват, защото се търсят все повече и повече. А когато САЩ побеждават, хората са готови дори да платят ненормални суми, за да видят как се пише история. Феновете вече нямат право да внасят бутилки с вода на стадиона. Според официалното становище причината е безопасност. Но според вас дали наистина това е причината? Разбира се, това е само един малък пример. И то е част от една логика на FIFA, наречена Clean Zones. На български това са зони, които не носят имена на популярни марки. Около всеки стадион има 2-километрова зона. В тази зона е забранено да рекламираш, ако не си официален партньор на FIFA. Burger King, например, не може да направи специална оферта за феновете в района на стадиона. Защо? Защото Макдоналдс е официален спонсор. Местни кафенета не могат да сложат знак Welcome World Cup Fans, защото това се класифицира като да паразитираш върху чужд маркетинг. Но най-бруталното е, че Clean Zones се прилагат и за самите стадиони. През всички останали дни през годината стадионите се казват с имена на компании. Например, имаме такива кръстени на MetLife, Mercedes-Benz, SoFi, Gillette и така нататък. Това са договори, които са направени отдавна и са за право върху името и струват милиони долари годишно. По време на световното всички тези договори сякаш отпадат и имената изчезват. Но пък от това следва най-добрата маркетингова история за годината. Стадионът на отбора на Сан Франциско се казва Levi's Stadium. В България му казваме Леви, но там се нарича Levi. Така или иначе, този договор струва на марката над $220 милиона. На стадиона съответно има огромно лого на марката. Легендарното лого на фирмата с червена форма, която съществува от 1967 година. То със сигурност е едно от най-разпознаваемите лога в света. Световното обаче идва и FIFA казва, че всички лога на тази въпросна фирма трябва да изчезнат. Така стадиона дори се преименува Сан Франциско Bay Area Stadium. Огромното лого пък се покрива с бяло платно. Само че логото с формата на прилеп е толкова разпознаваемо, че дори под бялото платно става ясно коя е фирмата. Силуета остава, а той е легендарен. Дефекта се получава ефект. И тук влиза маркетинг екипа на фирмата. Получават хиляди гледания, милиони харесвания и близо 9-10 хиляди коментара по темата. Най-доброто е, че получават и безплатно международно отразяване от най-големите медии по света, като хиляди хора пишат, че искат тениска дори с покритото лого. И ето как в опита си да се скрие логото на Levi's от световното, FIFA всъщност дава на марката най-голямата безплатна реклама в нейната история. Към финала на видеото остава да обсъдим защо световното започва да се американизира и защо футболните фенове са номер едно аудитория за реклами. Започваме с първото. Защо точно тази година FIFA добавя паузите за хидратация? Защо имаме динамично ценообразуване и защо билетите изведнъж са толкова скъпи? Отговора се намира в едно сравнение, което си струва да направим. В Premier League или най-гледаното английско първенство, само 8,5% от телевизионното време са реклами. От 90 минути плюс почивка има около 10 минути реклама. В НФЛ, Американската лига, можете ли да познаете колко са рекламите? Около 23% от времето. Това е около 50 минути от едно 3-часово предаване. А знаете ли колко минути от тези 3 часа реално се играе на терена? 18 минути. А според някои източници дори е възможно да са по-малко от 18 минути. Всичко останало са просто коментари, реклами, анализи и повторения. По всичко си личи, че FIFA гледа към американските хоризонти и тяхната икономика. Моделът и поведението започват да се копират и да се прилагат дори в този вече установен формат. Ето как имаме вече паузи за хидратация, 48 отбора, 63% повече рекламно време и динамично ценообразуване с сайт за препродажби на билети с 30% такса. И естествено листа продължава. Имаме и още примери, но това видео няма да ни стигне за това.
Може би е хубаво само да споменем какви са очакваните приходи и всъщност това са около 11 милиарда долара. През 2022 за сравнение това е било около 7 милиарда и половина или горе-долу 47% ръст. Същевременно Държавната петролна компания на Саудитска Арабия току-що стана нов официален партньор в подготовка за световното 2034, което естествено ще се играе в Саудитска Арабия. И ето, че дойде време да поговорим за феновете. Маркетинговите експерти разделят футболните фенове на няколко основни вида. Има временни фенове, тези, които гледат само световното, има предани, които следят отбор през цялата година, и има фанатични, тези, които пътуват по света за мачове. И тук става интересно, защото разширяването на турнира от 32 на 48 отбора не е случайно решение. Това са милиони нови потенциални клиенти, които сега имат причина да гледат, да харчат и да купуват. Това решение носи на FIFA допълнителни 40 мача. Също така около 4 милиона допълнителна аудитория и около 10 часа допълнителни реклами. Естествено, статистиките не свършват до тук и всъщност се оказва, че според маркетингови изследвания 90% от хората, които гледат матч, едновременно ще са с телефон в ръка. Това явление се нарича втори екран и то гласи, че докато гледаме матча, повечето хора скролват и в социалните мрежи. Всеки рекламодател в света вече се бори не само за рекламата по телевизията, но и за рекламата, която ще излезе точно във времето, по което се дава матча, в социалните мрежи, например. Естествено, феновете гледат много по-позитивно на брандовете, които разпознават по време на своите любими матчове. Дори се оказва, че повечето хора, които залагат, решават да го направят в самия ден на матча и букмейкърите не печелят от стратегически залози, а от импулсивни решения, взети на база емоция. И последното впечатляващо нещо е, че 41% от глобалното население ще гледа поне един матч от световното 2026. Това са над 3 милиарда души и никой друг продукт в света не достига такава аудитория едновременно. Всеки един от тези 3 милиарда е в едно и също психологическо състояние. Тестостерон е повишен, адреналина, кортизола и в такива ситуации, както споменахме, сме готови за покупка. Това видео със сигурност не е критика за футбола, феновете или брандовете, които рекламират. Между другото, в момента със сигурност няма по-обединяващо събитие от световното. Хора, които при други обстоятелства не биха си говорили, се срещат на стадиона, откриват обща приказка, сформират се приятелства в фензоните. Цели градове, нации се обединяват около това да изпратят своите отбори с тържество и да ги посрещнат по същия начин. А дори според мнозина експерти, това събитие деескалира множество конфликтни ситуации по света и прави хората по-добри. Всичко това, разбира се, е красиво, но в същото време е важно да знаем каква е поведенческата икономика и маркетинга, които стоят за подобен спектакъл. Затова следващия път, когато гледаме любимия си матч, нека се насладим на момента, но да бъдем и информирани с едно на ум. Много ви благодаря, че гледахте видеото до край. Ако то ви е харесало, моля, подкрепете ме с едно харесване. Искам специално да благодаря на Hologram от Discord, който ми даде идеята за видеото, както и на Момчил, който ми даде страхотната история за Levi's, за да я включа в своята история. Всяко абониране към канала и харесване ми помага да достигна до повече хора, затова искрено благодаря, че отделяте от вашето време. Специални благодарности, разбира се, и за хората, които ме подкрепят с абонаменти, като разбира се, тези средства директно се реинвестират в развитието на канала. Това беше от мен и сега ви казвам чао и до следващото видео.